Стартира 12-то издание на международния есенен турнир по информатика Джон Атанасов. Състезанието е в онлайн формат заради пандемията от COVID-19. Тази година домакинството на Шумен събира рекорден брой участници от 17 държави. Чрез интернет от специално оборудваната зала в Шуменския университет епископ Константин Преславски, пожеланията за успешно представяне достигнаха до над 300 млади информатици. От името на кмета, господин Любомир Христов, и от мое име, искам да изкажа благодарността на всички, които технически и технологично и през годините, и тази година участват в организацията на конкурса, които създават условия нашите деца в национален и международен план да се състезават с други деца от други държави, за да покажат своите знания, своите умения в областта на информатиката. Пожелавам на всички участници в турнира първо да бъдат здрави, да преборят сили и да покажат онова, на което са научили в своите школи, училища и да представят достойно своите отбори. На добър час! Скъпи приятели, въпреки пандемията от COVID-19 и ограниченията, които сме принудени да се наложим, ние като организатори и вие като участници, аз съм убеден, че и тази година международният есенен турнир по информатика ще се проведе на същото ниво, както до сега. Убеден съм, че състезанието отново ще е мост между нас, а предизвикателството да се работи в нетрадиционна среда ще бъде преодоляно от всички. На официалното откриване на турнира от името на организаторите емоционален поздрав отправи и ръководителя на Шуменската школа АИБ Бисерка Йовчева. Скъпи приятели, наистина се радвам, че тази година въпреки COVID-19 има участници от 17 страни, което е своеобразен рекорд за ЯТИ. Но ми липсвате вие. Липсват ми нашите разходки с красивите улици на Шумен, и пропитите с история шуменски места и в областта. Липсват ми нашите срещи, на които обсъждаме различни въпроси от света на информатиката и обучението на учениците. Липсват ми шегите и смеха ви. Пазете се и бъдете здрави, защото до година ще бъдем отново заедно. В двата състезателни дни на турнира задачи ще решават състезателите от младша и старша възрастови групи. Освен националните отбори, регламентът позволява участие и на информатиците от неофициалните състави. Всичко важно за международния есенен турнир по информатика ще ви покажем в рубриката ни още от деня, веднага след емисията новини.